към едно златно момче. Българско златно момче, което сега кове съдбата си, а пък в момента в арена Армеец кара около 12 000 души, които са в залата да се гордеят, че са българи, а останалите пред телевизорите да се гордеят, че са зрители на този матч. Миролюба Бенатова представя 13-ят в света на тениса, една много искрена среща с Григор Димитров. Срещнахте се преди да започне играта му в България, в момент, в който той беше и продължава да е в окото на бурята. Какво те впечатли в това наистина впечатляващо момче? Първо подаде му уроки, че сега играе и дано нещата да вървят така, както от началото на годината. Всъщност той има 13 победи и само една загуба на този етап. И тя е от Надал. В смисъл, може да си я позволи. Верно, че не му се искаше, но от един много голям тенисист. Впечатли ме това, че това момче, както ние го наричаме, той всъщност е един млад мъж, преодоля изключителен срив в кариерата си. Срив, след който и по време на който тенис света и фенове и специалисти бяха на ръба да го отпишат и да кажат, за нищо не става. Лиглю, гаджето на тази и на унази, явно вече залезе преди да изгрял истински. Той обърна нещата заедно със своя треньор. И всъщност показаха, че има още удоволствие в тази игра, има забавление в подготовката. И когато си с правилния екип и с правилната атмосфера, която пак казваме шега, забавление, веселба и лекота, в крайна сметка може да станеш машина за победи. Но в това няма насилие, няма такова, нали, напук, наопак и напротив има лекота и желание за успех, връщане на любовта към спорта и към играта и нещата се получават. Много ми се иска да видим това интервю и след това да си кажем още няколко изречения. Така че Григор Димитров сега. Ставам рано, просто един нямах много време да си почина. Прибирам се късно, не спа много. Какво закусваш? Но в момент закусвам яйца. Яйца плодове. Това е един миг от живота на Григор Димитров. Тенис не е спринт, тенис е маратон, както да го погледнеш. Ако направиш всичко както трябва в началото на кариерата си, ще се отплати със сигурност. Не само в момента, но и в дълъг период. Баща ти казва, че си бягал от детската градина. Бягал ли си от корта? Искал ли си да избягаш от корта? Да, много пъти, когато съм имал лоши мачове, винаги съм искал просто да издълбая дупка, да изчезна. Да, бягал съм от корта, но при други причини. Гонили съм от корта много пъти. Това е нещо, което няма да забравя, но винаги съм искал да се върна обратно. И си се връщал? И си съм се връщал и съм тренирал по-добре. Как от момчето, което чупи ракети и поблъсква леко съдии, всъщност се превръщаш в мъжа, който говори за постоянство, дисциплина и е хладнокръвен на корта? Ще успееш ли да го задържиш? Само аз мога с действие да го покажа. Да говоря няма смисъл от празни приказки. Много неща, когато почваш да озряваш така в корта, в играта, почваш да оценяш някои неща повече. Как се справи с гнева? Как се справяш? Да, не да се справя, но... Как го контролираш? Когато играеш на такова високо ниво, най-малкото нещо мога да те изкара извън реалност. Със сигурност не мога да кажа, че повече никога няма да чупя ракети или повече никога няма да се ядосвам. Всичко за мен идва от самата игра, от самата настройка, примерно как се подготвяш семейство преди турнира, каква дисциплина имаш, кога си лягаш, какво закусваш, какво обядваш, какво вечеря, всички тези неща. Няма кой да ги видиш, освен ако ти самия нямаш тази настройка. Най-известният български тенисист, който дете не е играл на турнир в България, се завърна след най-голямото си постижение – полуфинала с Надал. Григор докосна мечтата. Завършва великолепно. Страхотния си месец януари. Твоята среща с Надал полуфинала всъщност хипнотизира целия свят. Ти нали знаеш, че има една шега след този ден в България? Чух. Има един българин, който само работи, така ли беше нещо това? Това е едната шега. А коя друга, значи има две? Значи днес само един българин работи, ясно, другото е кога ще отработваме. Защото всъщност всички останали не работихме. Много дълъг този мач. Да.
Това ли ти е най-дългия матч? Това ме е един от най-дългите матчове със сигурност, но по-късно усетих, че е дълъг. По време на матча си толкова съсредоточен да следваш тактиката, следваш какво трябва да направиш. За мен беше един от най-интересните матчи. Ти не изглеждаш изморен. Да ти кажа честно, не бях изморен. Въпреки, че може би следващите дни, когато се отпуснеш, знаеш, че нямаш турнири, знаеш, че не трябва да се обуждаш рано, да се подготвиш. Колко часа спа след това? Нямаше и два. Може би мача го играх 20-30 пъти в главата си веднага след това. Беше много тежка вечер. Обаждах се на майка ми, баща ми, просто говорих с тях. Чух се къде ли съм сгрешил, какво ли лошо съм направил в мача. Колкото пъти да го мислях, колкото пъти да минавах през този сценарий, толкова пъти се чувствах удовлетворен от себе си, защото наистина играх на важните точки, играх както трябваше, използвах важните моменти, но просто беше малък шанс накрая. Тази загуба усети ли като победа? И да, и не. За мен беше чудесно, че издържах 5 сета, че след първия сет продължих да вярвам в себе си, продължих да играя добра игра. Просто седих, че заслужавам мача. Не защото наистина загубих мача. В тенис винаги има само един шампион. Някои дни след това можех вече да помисля малко повече върху плюсовете и минусите. Той е 13-ти в световния тенис и само от няколко месеца отново блести. Недобя, да. Доста. През 2007 влиза в света на мъжете като 1461. За 7 години влиза в топ 10 на най-добрите. Но не е достатъчно постоянен и допреди по-малко от година успява да се срине до номер 40 в класацията. Какво ти беше проблем извън корта да придобиеш като навици? Защото чета, нали, твои треньори казват, много е важно неговите навици извън корта. Да. Къде там ти бил слабия момент? Не, може би, защото още, както казах, когато нямах треньор, тренирахме на различни места постоянно, винаги беше нова обстановка. Може би, защото прескачах някакъв път често от турнир на турнир. И когато пътуваш толкова много, не можеш примерно да кажеш, окей, прибирам се вкъщи да работя за 2 седмици. Казваш, ще отивам на този турнир, една седмица трябва да работя, защото трябва да играя друг турнир. След поредица от загуби и раздяла с треньора, Григор споделя, че се е чувствал изгубен. Без онази любов към играта, която го е завела в подножието на върха. Да, наши моменти, в които наистина не можех да събера себе си, не можех да се фокусирам, да тренирам по начина, по който ме е било печелившо. Нямах и треньора за известно време. Изгубих своя път към успеха. А тръпката към спорта изгуби ли я тогава? Тръпката към спорта няма как да се изгуби, защото това нещо го правя от малък и винаги едно от най-добрите места за мен, каквото да става извън кората, винаги било в кората. Това спокойно ли ти е така като? Да, сега съм се много добре чувствам, особено посредата на корта съм застанал. Дори след някакво, когато се прибирам с 3-4 дни почивка, първи ден на корта, винаги се вълнувам до ден днешен. Вече съм 8 години на тура, играя тенис от 3-4 годишна възраст. И всеки път, когато излезе на корта, усещането е специално. Димитров? Да. Имаш ли предстартова треска? Винаги, разбира се. Всеки от нас. Как я усещаш? Не си гладен. Особено при началото на годината винаги може да усетиш това напрежение, особено в съблекаването, когато влизаш с всички играчи, никой не казва дума. Всеки е напрегнат, дори номер 1, 2, 3 света, които са. Което е нормално, това е нещо, което търся в себе си в играта. Тогава се чувствам още по-жив, още повече се вълнувам. Карате да бъдеш по-добър. След като става шампион за юноши и нахлува в мъжкия тенис, Григор попада във водовъртежа на големия спорт, където талантът и увереността му срещат огромните очаквания, подхранени от потенциала му. Ти казваш, че все пак първият ти успех и нахлуването ти в мъжкия тенис ти е било малко неподготвен си бил. Да, със сигурност. Бях 17-18 годишен. Някои матчи се чувствах, че съм горе-долу там. Толкова работа трябваше да мине след това. Просто, че направо не ми се мисли в момента за това. Всеки има различен път и на всеки явно му отнема различно време да достигне каквато и да е цел да имаш. Чувствал ли се понякога машина за... че се превръщаш или че има опасност да се превърнеш в машина за пари, в машина за автоматични победи? Със сигурност имало моменти, в когато се чувства по този начин, но ето там е момента да се върнеш обратно към корените, смисъл семейството, приятелите, хората, които са били изцяло до теб. Това са винаги са били майка ми, баща ми, без тях никога. Нямаше съм това, което да съм никога. Нямаше да си стъпил на корта. Не, така е, но в най-трудните моменти, 1, 2, 3, 4 сутринта, знаеш на кой се обади, знаеш, че винаги са там. Оценям приятелите и хората, които са били до мен в всяко едно положение, нали, когато съм бил в стола света или когато бях 8-ми. Така съм и до ден днешен.
казвам, това са хората, които са били до мен и, както казах, в момента оценя много повече всички победи и загуби. Е, затова те питах как си върна любовта, как си върна тръпката. Започнах наново, Започнах да се събуждам с една цел, с една мисъл. Приех много неща, така иначе нов треньор, всичко започва от начало, но започнеш нов ритъм и точно това е този ритъм, който го имаш в момента, то го задържиш с... Както казва... Да. Твой приятел Роджер Федерер намерил си верния ритъм. И кой е верния ритъм? В момента просто го усещам, не мога да кажа, това е верния ритъм в момента. Просто вършиш си работата, дава всичко от себе си на 100%. Тренираш максимално и излизаш на корта и даваш всичко от себе си. Още първият треньор сравнява Гришо с 10 години по-големия Федерер и тази емблема дълго тежи. Какво ти написа Роджер Федерер? Хубави думи. А ти си все пак малкия Федерер. Да. Винаги с него сме поддържали връзка, дори с нашия дует, който беше. Наистина го оцених като играч и може би после малко по-късно се замисля като приятел. И съм го имал за идол, винаги гледам неговите мачове. Няколко пъти използвам дори от неговите тактики срещу дадени играчи. Наистина беше много, много приятно. Кога спря да те боли, че те сравняват с него? Много отдавна. Толкова години съм на тура. Няма начин, няма как да почнеш да сравняваш човек с 18-ти след големия шлем с някой, който примерно тук, що за първи път, за втори път играе и полуфинал на голям шлем. Днес Роджер Федерер вече е равностоен партньор на Григор, но Надал не позволи да се срещнат на финала в Сидни. След 5-часовия матч с Надал, големите казват, това е психиката и последователността, която очаквахме откакто се появи. Има много мачове, които съм играл, но важната част в момента е постоянството. Толкова дълго време отнема един играч да започне да играе. И смисъл един много добър тенис и всеки да малко много да почне да се плаши от него, което е важен предимство. Примерно влизаш в облекалната, всеки те гледа по по-различен начин вече. Когато влезеш в мача, 20% вече от мача е твое. Това са малки детайли, които само ти самия като играч можеш да ги забележиш и са важни за мен. Нов треньор, нов режим и ново вдъхновение, Григор слага точка на съмнението и кара света да замълчи с уважение. Thanks to my team, Danny, that's our first trophy together. Seb, thank you. За мен целта беше първо физически да съм добре, да мога да издържам всеки един мач също, който да било, колкото и трябва да се играе. Проблем ли ти беше постоянството? Да, когато нямаш стабилен отбор, е много трудно да имаш постоянство. На миналата година, когато нямах треньор, беше много трудно да бъда постоянен. Ти нямаше, защото го вълни. Да, но докато намериш подходящи, не искам просто да се кажа, че имам треньор, а иска да направя нещо стойност. За мен беше важно да избера правилния човек. Фитнес треньор винаги съм имал поне едно нещо, което винаги ме е крепяло и винаги е бил до мен, е мой фитнес треньор Себастиан. Твоя треньор, той е бил треньор на този, който е в момента номер едно, на Анди Мъри. Той ли е магиосника, човека всъщност с когото ти намери най-добрата химия? Така, но няма магия, няма магически пръчета. И преди съм имал добри резултати. Не е гаранция, че да имаш един супер треньор, че станеш шампион или номер едно. Мисля, че толкова съм научил от всеки един треньор, че наистина знам какво искам от човека, който е до мен в момента. И може би затова нещата потръгнаха така с Дани от самото начало, защото имахме това разбирателство. Разбираме се добре, може да говорим на един език, но трябва да се забравя какво съм правил през последните години. Постоянството, което се насъбрало. Когато започнахме с него, всичко беше адски просто. И не сме се замислили, честно си признавам. И да, и комуникацията е едно от най-важните неща. Вие сте малко като брат. Да, не го чувам това за първи път. 2-3 пъти вече на обърках в ресторант. Имаме период, в който не искаме нито да се чуваме, нито да се виждаме, което е, мисля, че е много здравословно за една връзка между треньори и тенисист. А вече когато сме заедно, наистина се започва. Ако искаш да си сред най-добрите и трябва да се задържиш там, но после почти всяка седмица играеш срещу тях и да ги биеш. Бляскат ти очите. Да. Кого искаш да срещнеш скоро, да го биеш? Мечтаният ми финал беше Роджер и аз, но който да няма значение в момента. Ти казваш, че си готов за номер едно. Със сигурност, това ми е една от целите, така че продължавам същия дух.
В момента съм на 25. Се надявам, че още дълги години ще играя тенис и не искам да изпускам никой от тези моменти. Много повече оценям всяка една победа в момента, всяка една загуба. Уча се от тях и искам просто да дам максималния шанс на себе си да стигна до където искам. Още имам български паспорт, нося герба отзад на телефона си. Да се признам честно, не виждам какво друго трябва да показвам, просто си върша моята работа в момента. По едно време даже тръпки ме побиваха, когато публиката крещеше и викаше и всичко. Та победа е цяло ваше, вие ми измъкнете матча тази вечер, със сигурност. Щастлив ли си? За момента много. Имам тренировка. Да, това съм сигурна. За съжаление. Са накрая ще съм виновна, че развалих ритъма. Значи мисля. Колко часа, извинявай. Не, нищо. Тренирам днеска ще може би час и половина. После след това фитнес. Фитнес е задължително час. Тренировки. Отначало, после пак начало. Това натоварва ли те тая монотонност, че всеки ден едно и също? Със сигурност не е лесно. Не е лесно да се събуждаш всеки ден и да правиш едно и също, но в моментите, когато имаш да си починиш, трябва да си да ги използваш максимално и да правиш наистина това, каквото искаш. Това е много важно, изключително важно. И какво искаш? Как си? Ми първо събуждам се и искам да си стоя в леглото до обяд, примерно, да пия кафе и да гледам телевизия. Просто неща или да просто се разходя в някой от парка или нещо от. Благодаря ти много. Успех ти пожелавам. Надявам се да се видим, като станеш номер едно. Да, и може би да, не ме забравиш. Не, няма как. Едно интервю на него. Него. Да бъдем. С него играх като малък и ме тормозеше много. Казва, че сте го били много. Бяхме доста равностойни. Да, особено с... Веднъж той бия, веднъж аз. Но колко е смея? Много е смея. Еми за 5 години можеш така да доста. Доста. Че... И на финали, и на полуфинали, и на финали. Така е. Особено спомням. Лош полуфинал за мен, който той спечели. Да. Айде, Гришо. Айде, кога. Григор продължава по своя шарен път към върха. А ние очакваме да го видим отново. След поредната победа, първо над себе си, а след това и над противниците. Защото вярваме, че най-доброто за световният ни тенисист предстои. Мира, Нико Шерцингер ще ти се кара. В момента нашето момче доста добре му се развиват нещата, само да кажа в мача, но да не казваме големи думи, за да не го спънем с много говорене. За мен тениса, по това, което аз виждам като зрител, е съвременната гладиаторска битка, в която един застава срещу под погледите на хиляди. Който издържи, издържи в общи линии игра на психика, особено в топ 10. Там всички играят тенис еднакво добре. Какво очакваш да видиш? Но не всички са еднакво силни в главата. От това момче, от тук нататък. От това, което ти разбра и усети след като се срещна с него. Ами, според мен, каквото реши, това ще постигне. И той вече е разбрал, че всичко е в главата. И според мен това много му помага. И с подходящия екип, както вече казах, с хората, с които са на една вълна, на едни вибрации, усещат играта по един и същи начин и се забавляват, докато се подготвят за върха. Нещата се получават и това се отнася не само за тениса, за всичко останало в живота. Просто е едно момче, което отново се наслаждава на това да си е в пътя и да побеждава между другото. Много ти благодаря, Миролюба Банатова, за срещата и с Григор Димитров.